Бриджит Бардо е една от първите световно известни кинозвезди, която започва да се облича от никому неизвестния млад дизайнер. Роберто Кавали още си спомня фурорът, който предизвиква красавицата, когато в Сен-Тропе си купува негови облекла, свежи, удобни, различни, и започва да ги носи с удоволствие. Връзките между Кавали и звездите в шоу-бизнеса са разнообразни и нееднозначни. Още повече, че самия Роберто Кавали е възприеман като суперзвезда, като знаменитост от световен мащаб. Когато Роберто Кавали отпразнува в Лондон създаването на собствена марка водка, тя се продава в бутилка, имитираща лед, с увита около нея стъклена змия. На приема присъстваха редица световни знаменитости от света на музиката, киното и модата. Сред музите на италианския дизайнер са Виктория Бекъм, Джейд Джагър, Хали Бери и Ел Макферсън. В началото на декември 2006 година в Щутгарт тъкмо Виктория Бекъм представяше Кавали при връчването на наградата Бамби за модата. Бамби, както е известно, се учредява през 1948 година и се дава за високи постижения в света на спорта, модата, музиката и киното. Роберто Кавали, споделиха тогава от журито, успя да направи дори най-красивите жени на света още по-привлекателни. Неговата мода е реверанс към женските форми и е създадена като за грандиозно появяване на червения килим. Много от героите на популярния телевизионен сериал «Секса и градът» са предпочели дрехите на флорентинския майстор на въздействащия стил. Възродената група Spice Girls се обърна към дизайнера с молба той да проектира облеклата и за световното турне между декември 2007 и януари 2008. Цената на роклите на поп-изпълнителките, които сътвори Роберто Кавали, е 2 милиона лири стерлинги. Наистина ли Роберто Кавали е толкова близък с звездите от шоу-бизнеса? Вярно ли е, че често ги кани на шумни партита в своя дом? И кои са най-големите скандали в живота му? Всичко това ще научим след малко, а сега нека да видим отказ от неговата колекция Есен-зима 2006-2007. Всеизвестно е, че изборът на сценично облекло, рок-певците и поп-съставите е показателен въобще за рейтинга на един или друг дизайнер и модна къща. Роберто Кавали е сред най-търсените, защото неговият стил е разчупен, неконсервативен и провокативен. Секси излъчването на произведенията му ги прави още по-атрактивни за представителите на шоу-бизнеса. Самия Кавали не крие пристрастието си към музиканти и певици, театрални и кинозвезди и често ги кани на шумни партита в своята емблематична флорентинска вила. Това приятелство несъмнено му помага да черпи вдъхновение, да живее пълноценно и да опознава още по-добре съвременния артистичен свят в една от най-атрактивните му области – популярната музика и киното.
Роберто Кавали е човек, който е автентичен, казах го и пак ще го повторя, скандален, но и с много голямо чувство за ирония и чувство за хумор. Даже по отношение на собствената си персона, чуте често пъти да се шегува със собствения си нос. Наистина ли е толкова скандален Роберто Кавали? Защо толкова често се пише за него не само в сериозната, но и в жълтата преса? По неписано правило големите дизайнери са и големи скандалджии. Скандалджии не в смисъл на заедливи и сприхави хора, а разбирано като смели, дръзки, не спиращи се пред нищо творчески натури, които водени от своята спонтанност и стихийност могат да разбунят общественото мнение, да нарушат закон, да получат присъда дори. През 2006 година тъмен облак надвисва над главата на Кавали, тъй като му е предявено обвинение за укриване на данъци и за неправомерно използване на огромни суми за ремонт на частното му имение в Тоскана. Стига се даже до съд, който издава присъда за 14 месеца затвор. Дизайнерът не се поколебава да се бори за защита на своите права и категорично обжалва наложеното му наказание.